Студентите от Американския университет в България научиха за най-големия космически кораб в историята на човечеството. Създаването и ролята на Международната космическа станция бе тема на публична лекция, към която нескрит интерес проявиха студентите в Благоевград. Изграждането на Международната космическа станция започва през 1998 година. Станцията е на ниска околоземна орбита и може да бъде видяна от Земята с невъоръжено око. На презентацията бяха изнесени любопитни факти около организирането и провеждането на мисии на кораба. Повече млади хора да разберат реално какво представлява един космически кораб, какви са последните мисии на Европейската космическа агенция, как се прави бизнес от космос и това да го разберат от хората, които са реално свързани с всяка една от тези теми. Антонио Фортунато разказва за живота на космонавтите от обучението до приключването на мисията им на борда на станцията и връщането им на Земята. Сега са трима астронавтите. Буквално следващата седмица заминава нова експедиция. Обикновено броя на астронавтите на борда е 6. Колкото и да са подготвени на Земята астронавтите, те 13 години, когато отидат в орбита, винаги се изненадват. Най-много ги изненадва първия момент, в който те видят Земята от иллюминатор на борда на станцията, защото само тогава човек разбира реално какво е нашето, се опитва да проникне малко повече в идеята, какво е нашето място в Вселената. Разработки на експерименти и тестването на нови технологии са част от работата на астронавтите на станцията. Очаква се тя да функционира поне до 2020 година.